Уютен бутик Алегра е основан през 2009 година от дизайнерите Радостина Илиева и Галя Долъпчиева и създава булчински, абитуриентски и официални рокли, които съобразява с най-актуалните модни тенденции, използвайки висококачествени платове. В най-новата колекция Adorable за 2022 година облеклата варират от традиционни аутфити в стил принцеса до разновидности на линии русалка. При изработката на новите предложения дизайнерката е използвала красива коприна, тюл, френска дантела и органза. Аплодисменти за предложенията на Алегра, модна къща на годината за 2021. И разбира се, аплодисменти за дизайнерката Радостина Илиева. И разбира се, Галя Долъпчиева.